ежедневния си живот всички ние все по-често използваме онлайн услуги, за да споделяме новини, мнения и снимки с приятели по целия свят. Тези услуги обаче носят своите предизвикателства и най-вече това да се гарантира, че личният ни живот и личните ни данни са защитени в един бързо променящ се свят. Съдът често разглежда дела, които се отнасят до правото ни на неприкосновен личен живот в онлайн пространството. През 2014 година акт на Европейския съюз, който на страните членки се дават широки правомощия да държат и използват лични данни на интернет потребители, е отменен от съда, тъй като ненужно засяга основното ни право на защита на личния живот и личните данни. Година по-късно съдът обявява за невалидно решение на Европейската комисия, с което се позволява на Фейсбук да прехвърля в Съединените щати личните данни на европейските си потребители, тъй като достъпът на американското правителство до тази информация не е обвързан със същите гаранции и ограничения, както в Европейския съюз. По друго дело, с участието на Google, съдът постановява, че гражданите на Европейския съюз имат право да искат от управляващия интернет търсачката да заличи някои от отнасящите се до тях резултати от търсенето по тяхно име. Така, ние получаваме по-голям контрол върху присъствието ни в мрежата. В тези и в много други такива дела, съдът се стреми да гарантира възможността ни да използваме онлайн услугите безопасно и без ненужно вмешателство в личния ни живот.